Тази подаръчна кошница ни е само с сладки неща. Имаме шоколад с мента на Оренс. Имаме много нестандартен чили, който е много специфичен и много хубав. И черен шоколад за любителите на шоколади, които са тотално без никакви калории. Това е шумилие, шоколад, който е за червено вино. В тази кошница нямаме червено вино, но това не означава, че не трябва да зарадваме получателя с нещо по-нестандартно. Имаме стикче на кафарел, което е с ядки, и стикче на линд, което е с ядки. Бомбоньера, 48 тънки листчета на линд. Много фин шоколад, много приятен. Тарт с бисквита, което също е по-нестандартно нещо. То е с млечен шоколад, бисквита хрупкава с вкус на ванилия. Много насипни бомбони на Лоренс, които са най-различни видове. Поричка с шамфастък, с млечен крем, сърце с черен шоколад, млечен шоколад. И естествено винаги завършваме с насипните бомбони на линд, за да може да предадем един завършен вид на подаръка. Тази кошница е много подходяща и за лекари, и за адвокати, и за семейство, защото има страшно много шоколади, които са с различни вкусове и биха допаднали на всеки.